Господин Симидчиев, разбирам, че трябва да се защитите парламентарната група от последствия. Обаче тия сравнения, де тръгваме да ги правим, това с шофьорите е най-разбираемо, най-масово и най-вярното от всичко останало. Защото ако приемем, че парламентът е автобус, аз знам, че там Кирил Петков, да речем, той явно призна, че живота е бил шофьор на автобус. Тъй като всяка реплика му фърлиха ме пред автобуса, свалиха ме от автобуса, хвърлихте държавата пред автобуса, бутам автобуса нагоре. Както ето и вие сте повлияни от автобуса, но същия ефект мога да кажа, че Народното събрание е изтребител. И тук трябват високо квалифицирани хора. Така че най-добре е да избягваме това. Истината е, че подложихте около 2 милиона или 3 милиона шофьори, не знам колко се трябва да проверя в България, включително към господин Манев се обръщам в случая, които при бърз тест за наркотици фалшив получават арест 24 часа, обиск на жилището, отнемане на автомобила, продаване, освен ако не се кажеш нойзе, нали, тогава не ти го взимат. За всички други го взимат. И ние тук като някакви много равни на травните, мога да си павкаме и да се друсаме и да пиеме, защото знаете, че тук на приемане на бюджет към 12 часа вечерта половина сте мат пияни. Някои се държете и така да не паднат. Така че айде, ако ще си играеме на лицемерие, да спрем с това лицемерие, да приемем, че ние също имаме отговорности. Да, леката дрога може би трябва да се отвори дебат, защото много държави е разрешена. Отворете този дебат. Разрешете, в момента по закон е забранена. Някой 15 годишен, 19 годишен, могат да го прибият в районното, да го направят на лут и да му щупят живота заради една цигара марихуана, а тук депутатите няма проблем. Няма проблем. Мога да си влезе с 1 кило тук. Да не говорим, че да, имахте един децяви евродепутат, който е минал през цялата Менделеева таблица. Ще му я намерите в кръвта. Така че или ще бъдем като всички останали граждани с всички последствия за тях, или да вземем да се самообявим за аристокрация, да няма избори да ги отменим. Ние сме най-умните, ние разбираме всичко, хората са овце, които трябва да бъдат стригани и да правим каквото си искаме. Репликата беше точно демонстрация на неадекватността, защото аз предложих разширяване, а не ограничаване, докато преждеговорившият говореше за ограничаване, каквото не съм предложил. Това би могло да е също резултат на недостатъчно взимане на медикаменти, които да подобрят когнитивната функция. Така че, пак казвам, това, което предложих, беше разширяване на обхвата, именно защото не сме изтребител, а сме рейс, защото возиме много хора, возиме цялата република, и трябва да бъдем абсолютно адекватни, когато го извършваме това действие. И затова моето предложение беше за разширяване. Благодаря ви, господин Симидчиев. Господин Симидчиев, явно сте повлиян от това, че сте били във фирма за фармацевтични продажби. Нелепото разширяване по същия начин може да обезсмисля едно предложение, както нелепите съкращавания. Може да разширите и за някой да вкарате, че човек наистина има хора, които ако се скарат с гаджето си, могат да са неадекватни 24 часа и да предприемат грешни решения. Така че нелепите разширения само обезсмислят едно предложение. Не се опитвате да бягате по тая тъчлиния, защото е жалко просто. Много е простичко. Дали ще допускаме тук хора пияни и употребяващи наркотици да взимат решения, които влияят върху съдбите на останалата част от българския народ, която е в пъти по-голяма от 240 човека, или ще си измислиме от някакви врътки и езикови дъвки, за да спрем това нещо. И до вас стои човек, който, не знам дали ще издържи тест. Аз нямам нищо против да отида, дам кръвен тест, коса, зъби, каквото искате. Дали някога съм употребявал наркотични вещества, но не съм убеден, че хора от вашата група ще го издържат. Така че си говорим честно. Или ще спреме тук да влизат, да се съдрусат някакси по-далече извън залата, да се изчистват и да влизат, или ще продължаваме да гледаме пияни хора и хора със съмнение, че наистина в кръвта им могат да открием цялата Менделеева таблица при един кръвен тест. Начинът, по който са формулирани и двете предложения, се занимават, посочват един механизъм, който изисква изследване на народните представители при встъпването им в длъжност и в някакъв период след това.
което само по себе си показва, че целта не е да се установи дали народният представител в определен момент работи под въздействието на наркотично вещество, а просто да се установява дали в някакъв момент той е употребявал такова. Считам, че това предложение не е конструктивно. Считам също така, че и формулировката на Наказателния кодекс, който изисква да се преценява въпроса за употреба на наркотично вещество, а не под въздействието, също е погрешно и ние трябва да редактираме Наказателния кодекс в тази му част. Господин Георгиев, има логика това, което казвате, обаче трябва да променим Наказателния кодекс, защото шофьорите са подложени по този начин на дискриминация. Ако закона ще важи за едни граждани, трябва да важи и за депутатите, защото истина, че ние сме освободени от сумати задължения, без да борим, че имаме и свободата, за да можем да говорим тук, сме освободени от наказателна отговорност и могат да ни преследват само ако свалим имунитета или доброволно, или през зала. Тоест ние можем да правим неща, които другите не могат безнаказано и това е факт. Така че хайде този път 240 човека в тая зала да поемат същата отговорност, каквато имат сигурно 2,5 милиона шофьори в страната, които къде заслужено, къде незаслужено са чанчени през бързите тестове за наркотици, които на всичко отгоре понякога са и фалшиви. Ако това нещо ни дойде на нашата глава, първо ще ни дисциплинира, защото съм сигурен, че ако председател на Народното събрание или по искане на група, както е предложено на 1/3 от представителите в тази зала, поискат те за алкохол, наркотици на неадекватен народен представител, когато се държи неадекватно, тук много хора се дисциплинират или една група от тук ще намаля наполовина. Така че ви предлагам да гласуваме за, така както е в момента, а след това да променим и Наказателния кодекс и тогава ще променим и тази точка в правилника. Това не е никакъв проблем след това. Благодаря ви, господин Йорданов.